В това видео ще разгледаме как да инсталираме плагини или още наречени на български разширения. И тъй като в миналото видео стигнахме до табът "Пишете ни", където ни трябваше контактна форма, ние сега ще инсталираме такъв плагин, който ни позволява да сложим бързо и лесно една контактна форма в нашия WordPress сайт. Първото нещо, което трябва да направим, е да отидем към контролния панел на WordPress, след което в менюто вляво натискаме на бутоната "Разширения". Тук виждате плагините, които са инсталирани в момента, но не са активирани. Натискаме на "Добавяне на още", което се намира до заглавието "Разширения". И за да потърсите някой конкретен плагин, ето тук горе имаме една търсачка. Ние търсим контактна форма, следователно ще напиша "Контакт", и често ползвам или Contact Form 7 или WP Forms, но в този случай ще използвам Contact Form 7. Когато изберем плагин, от който се нуждаем, натискаме на "Инсталиране сега". След като инсталацията приключи, бутонът "Инсталиране сега" ще се превърне в "Активиране" и отново го натискаме. След като активираме плагинът успешно, ще ни изпрати към страница с всички плагини, които имаме свалени в нашия вебсайт. Ето къде се намира нашият плагин, който изтеглихме преди малко. Натискаме върху "Настройки", тъй като трябва да видим как работи всъщност този плагин. Тук виждаме форма за контакти, която е направена автоматично. Можем да я редактираме, за да сложим полета, от които ние се нуждаем. Кликаме върху бутонът "Редактиране". Тук виждаме едно текстово поле на нашата контактна форма, като това, което има добавено, е вашето име, вашият имейл относно, вашето съобщение и бутонът "Изпращане" съответно. Това, което ще направя в случая, не се нуждае от поле "Относно", следователно го изтривам, но примерно се нуждаем от поле "Телефонен номер". За да го добавим, правим следното нещо: кликаме върху бутонът "Tel". Тук може да изберете дали полето да бъде задължително. Аз ще го сложа да бъде задължително. Ако искате, може да сложите някаква стойност по подразбиране, да речем +359 и някакви звездички, за улеснение съответно на потребителя, но тези неща няма да ги слагам. След като оформим как да изглежда нашето поле, кликаме върху бутона "Въвеждане на етикет" и ето къде излиза. Вече е добавено в нашата контактна форма, само че това, което ще излиза, е само полето, няма да има заглавие. Следователно, това, което правим, е да копираме този HTML код. Копираме label, вашият имейл и текстът е задължително, тъй като полето ни е задължително. Слагаме го тук, след което затваряме label от тази страна. Променяме съответно тук да пише вашият телефонен номер. Ако искате да направите задължително за потребителите да въведат съобщение, тъй като в момента не е задължително, може да сложите една звездичка тук и така правите полето задължително. Нека да бъде задължително и ще копираме този текст, за да кажем на потребителите, че и това поле е задължително, тъй като те няма как да разберат. Когато отидем на бутонът "Поща", който се намира по-горе, тук избираме до къде да се изпраща даденият имейл, т.е. когато потребител се свърже с вас, къде да се изпрати това съобщение. Съответно ставаме имейл адреса, с който се регистрирах. Това си е моят личен имейл адрес. Тук имате поле "От". Това, което ще виждате, е, че съобщението ви се изпраща от уроци, а имейлът, от който идва това съобщение, е вашият собствен имейл адрес. Относно, както може би знаете, тук ще излиза това, което е въвел потребителя в полето "Относно", но тъй като нямаме поле "Относно", тъй като го премахнахме и заменихме с вашия телефонен номер, ще го оставим просто "Уроци". Всъщност ще го променим на "Съобщение от уроци сайта". Допълнителното заглавие го оставяме така. Тук вече може да оформите как да изглежда съобщението, по какъв начин. Вместо "Относно" ще напишем "Телефонен номер". Но за да излезе телефонният номер, ние трябва да въведем от кое поле всъщност да се взима този телефонен номер, кое поле ще отговаря за телефонният номер, тъй като контактната форма не знае. Отиваме на "Форма" и копираме ето това име, след което отиваме отново в "Поща", слагаме квадратна скоба, поставяме името, което сме копирали и отново слагаме една квадратна скоба, за да затворим. Така казваме на разширението, че искаме да вземе това, което е написано в полето на име TEL935. Текст на съобщението се оставя така. Преминаваме към "Съобщения" и тук вече може да сменяте съобщенията на всяка една грешка или на всяка една информация, която се изпраща до потребителя. Например, ако не въведе дадено поле, ще му излезе "Това поле е задължително" или "Това поле е прекалено дълго" и така нататък. Това са съобщенията, които излизат на
потребителите, когато не въведат информацията както трябва. Преглеждаме дали всичко е наред, дали искаме бутонът да се казва изпращане, да, оставяме го така и кликаме върху бутонът запазване. Сега обаче не сме казали къде да стои тази форма, къде да се показва. Това, което правим, е копираме ето този кратък код, връщаме се в началната страница, кликаме на настройки, кликаме на раздели за началната страница, слизаме в контакти. Това, което правим сега е където пише съдържание, това, което сме го копирали, този кратък код, го поставяме тук и вече се зарежда контактната форма, която създадахме преди малко. Кликаме на публикуване и продължаваме напред.